Здравейте, приятели, аз съм FiremanBG и това е третият втори епизод на нашата поредичка. Съжалявам, но доста закъсняхме с минутите. Не видяхме колко минути станаха. Единият клип стана 21 минути, а другият 17. И да, станаха доста много неща, изгубихме се, умряхме. По-скоро беше много забавно. Да, и доста гадно. Намерихме се При това. Да, ужасно. Ще някой, ако можеш и ти да снимаш. Аз мога, ама няма смисъл. Да, това е стилите са мои. Още дърва имах. Мечът, стрелите, да. Така и това е да райте мой. Добре, Ето ти барута. Така. Аз имах типа такова, аз събрах много такива. Аз Ето ти 2 стрели. Ти имаш един чакай, аз убих един такова. Аз имах 3 стрели, вземи си твоите. Аз имах 3. Аз имам 2. Едно легло ще оставя. Чакай, моето легло не е. Слагам ти едно. Айде малко болно ще сложа. Аз имам 5 вече, не, вземи. Аз имам 3. Ще направя сега едно легло и да спинкаме. Вече мога да нанкаме. Да, нали? Слагам дирта в честа. Аз слагам легло. Не, чакай, ще се заробя. Не съм найтбой. Стига бе, брат, не съм пресена найтбой. Слагам цялото и всичко ще сложа в това. Вътре в честа, за да не... Искаш това да е нещо временна базичка? Не искаш направо да е на такова? Да, отбор да направим къща. Поделят да ни сториджа. Да, стопа си. Да, и так му се доезе, мога да видим рибчета. Чакай, служи нов, аз вземам този торч. Трябва да взема един. Това в честа има. Торч, бе? Да. Добре, взема един торч. Може ли аз да дойда да спя при тебе? Ама чакай, трябва да го изкопаеш по-нагоре, трябва да има по-нагоре. Не е нужно. Да, нужно е, защото може да се удушиш. Не, няма. Сега начни ли в абетиш? Аз съм умен. Чакай, леко ти да спим. И трябва да хапнеш нещо. Чакай, има една идея, ама не знам дали ще остави всичко в честа, умри, така всичко ще ти е на фул и пак ще дойдеш тук. Аз имам много неща в честа. Не да сложи всичко в честа, самоубий се, аз ще те убия и... Няма бе, бягай бе! Кавало! Ти не знаеш, че това е до спауна, това място. Не е точно до спауна. Не е до спауна, искай ти покажа. Не. И сега като излезем? Не бе, аз лягам да спя. Добре бе, сутринта. Няма да ме убиваш, брат. Добре. Готово. Стига бе! Сега се разпълни. Да, защото нали спа тук. Значи къде? Не си чупи леглото, иначе ще върнеш на спауна. Не бе, да си остави нещата вътре бе. Аз искаш ли да убия, да ти покажа? Не! Абе, Не! добре. По-добре да не. Имам една идея. Не, ще ме обиждам. Не, да излезем навън, ти ще убиш мен и ще ти покажа къде, че е да спауна направо. Искаш ли? Чакай първо да направя едно нещо. Ако спрешкаш. Отвън знам, че има 50 000 паяка. Погледни ме. Сериозно? Да, ама не искам да те убивам. И аз мога да се направя. Ще се направиш, нали? Аз направих. Колко стрели имаш в себе си? Има ли бе? Не, аз стреля къстинг тейбъл, имам 3 стрели. Ще ги оставя в честа просто. Аз направя отделен чест всъщност. Той е моя там, остига. Знам. Аз ще направя нещо. Да, ето така става. Мина пред мен, но аз натискам къстинг тейбъла и те убих почти. Отидех живота. Да, заваля супер. Това е моята стачка. Оставям си лъкът и стрелите, барутът. Това дървото не ми трябва. И после ще накара да ме убиш. Не, няма. Абе, по-добре да не се убивам. Ами, това. Брат, моля те. Мъгни се, бе! Слушай, моята стая. Но трябва да излезем. Няма да излизам. Аз излизам. Излизам, а не от тук. Как се върнах, мислиш, толкова бързо? Когато ме уби, без да искаш. Как мислиш? Колко трудно да бягаш на джанаджийско място. Не. Ага, не. Айде, уби ма. Уби ма. Уби ма. Добре, сега излез навън. Да бе, аз се спалнах отгоре, където ми е леглото.
Шибана работа. Абе, спалвате, ей там. Направи къща сега. Виж, спалвате, ей там, до голямото дърво. Да направи сега къща. Да. Ще Там е помага. спалвата. Дървото ми е Чакай. долу. Дървото ми е долу. Добре се вземай дърво и почвай. Имаме и пясък до нас тук. Да, всичко е до нас. Аз нямам много дърво, така че вземам 20 дърво. Да. Няма дърво там, вземам логове. Ще оставя 4 лога, за да може да направим чарка още. Да не хабим Никола. Да, на 5 минути съм. Да. Да, вече не лозим да направим това неща. За сега ще е малко къщичката, да не хабим много дърво. Аз имам себе си честих един стак и нещо. Абе, просто така да не за сега. Чакай, аз имам врати. Добре, служи. Не бе, да я по-добре служи. Отиди вътре я служи. Не, аз така повече харесвам. Що бе? Не знам, защото аз трудно влизам по това начин. Повече ми трябва да влизам. Слиза, я го може да го последвам. Нали? Да може и да... И после ще направим и ръчки и така. Не, айде да вървам малко да ми да. Някой дом ще се дълго. Те не могат да ти подвечат, не? Така да не мога. Вече не могат направят така, като да не може. Да, още малко да върнем. Още има да работи тук. Добре, где е малко да върнем. Не бе, той без пусто се махне. Да, бе, аз чупя нищо. И долу ли ще живеем или? Ай, горе и долу. Долу ще ни е столица. Как да взимем това? Да, ти се преди. Като мастия. Нещо, после видях от цара и ще взема. Тук вън вече не ни трябва за нищо оставим за килимчета. Папая, майка ти шиба! Как му нападна? Ма чакай. А, да, то още... Ти само когато да се не напада, само тогава не напада. Не ти представям, време всичко да има. Напада. Омазите станат. Нали? Да свиня гъс. Че кое не гости? Има убил! Да, така. Мило! Как го казвам? Ето, нямам нито една чертичка даже. Много си лъждим. Ще ми правиш честа, бе, това е моя чест. Ай, извинявай, без да исках. Какво взел там? Нищо не съм вземал, просто обърках стаята. Аз къде спях? Да, тук. Честа ти ето там. Да. Оп! Показах честа. Удари ме. Ням. Да ми го върнеш? Добре. Ай, разкарай да сега да сложа легло. Аз ще направя И да поглед. си депам честа. О, аз стигнах до санда. Ужас. Това е, какво стана? Вода. Ще напия. Не. Вземам още, аз имам още един чест себе си. Не. Твоя чест имаш чест. Знаеш какво ще е яко? Ако в честовете фенде честа, знаеш какво е много яко? Какво? Че, виж, слагам нещо в ендер честа, след това чупя го с сил теч, слагам го в друг ендер чест, така мога да се хранявам вечно. Ей, Така мога да се хранявам вечно. чакай, ще взема нещата също. Ние ще трябва да се направим от някаква кара, няма да ни излее. Какво да става? Някаква. Ма няма бривинг стенд, нито пък трябва да ходим до за бривинг стенд. Охо. Без читове трудно става. Да, нали? Ма е по-интересно. Аз не че съм свикнал с читове, ма... Изкочи направи. Какво? Направи О, мерси. Мерсашка. Ма я чакай да си оправи, аз малко става. Нещо ли го направиш? Кое? Как го стаята ти? Или ти харесва?
Не бе, да, врата е даже О! Какво? Защото тая врата е отворена. Каква врата? Тая тук беше отворена. Абе, чакай сега, тук ще заградим, той никой да не може. Това е твоята стая? Не е ли малко странно? Кое? Аз мога да ще направя... Да бе, някакъв ще направя. Тая на майна. Ще си направиш отдолу подземие, нали? Не. Аз на моята ти смятам да направя. Подземие? Какво подземие? О, брат, вратата са хаби, бе. Кое? Вратата са хаби. Какво? Вратата ми се изхаби. Сериозно ли? What? Да пак. А стрелата хаби ли са? Не, стрелата не си хаби. Хаби са, бе. Ама как си хаби? Какво? Вратата ми е изхабена, почна да се хаби. Моля. О, да бе, явно наистина, да. Явно наистина все още може да се чупи. Да, вече си хабят. Да, ужас. По-добре не чупи с нея. Дай ти най-яката стая с две врати направи. Искаш ли да ти дам една врата? Не, знаеш колко ми трябва? Кирка, дай ми кирката. Добре, кирката. Ще я пъкна в честа. Не бе, там е общия чест. Пак ли бе? Пак ли? Чакай, Не! Не! падна в капан. Не! Чакай, не мога да кача тук. Сериозно ли, човек? Знам какво ще направя. О, намери грабел. Какво ще направя? Ще направиш стаята с дърво долу. Пукна. И аз така смятах какво ще направя. Може ли я? Що пък не? Виж. Чакай. Виж. Ще споделяме стена. Къде? Виж, когато аз направя моята в дърво и твоята ще е дървена. Така хвървим по-малко дърво. Не е гадно. После искаш цялата къща да я направим дървена. Да. По-нататък, защото имам повече неща. Когато съберем двамата по-чайки или? Да, повече дърво и така. Аз ходя до другата гора до нея, за да събирам дърво да има време. От нея готиното дърво, тъмното. Dark Oak. Не Dark Oak, а Спрус. Дето е по-кафяво. Колко време стана, бе? 12. Виж какво ще е, отгоре ще е дървено. Това е гадно. Под къщата ще е дървено. Не ми стигне. Сега не кажа, че не ми стигне. Кое, дървото ли? Да. Така, тук е неща. Не, така е събита. Аз Да, няма ми стигне дървото за другата страна и за да. ще ми стигне между тим в гората, бе. И твоята страна... не, и твоята не е готова. Моята стана за сега доста добре. Я може да вляза да видя. Оха, достан да си, бе. Да, ама водата не е добре. Това е много гадно. Ако ти влие вода в това. Няма. Аз не сложа дърво. И ще запушиш. Да. И после ще изпием водата. Ще Да. изсърбаме. Да, но не можем. За жал. Могли са, бе. Тук що няма този човек служи. Спамват дори. О, тук има 3 клин. Има зона. Гизбурда, бе, гизбурда ще стап на тези искам. Мани си, бе. Гизбурда. Нататък, към този се. Мани. Чакай, там е една... Добра, да, то пък стана на тази скина. Легна ли? Не още. Чакай сега в честа да се сложи всички неща. Но да няма да вземаме от честовете някакви неща. От нашите? Да, няма да скакваме честите да си вземаме неща от честовете. Може, ама... Кога в спешни случаи. Да, ако ти трябва спешно за нещо. Например, че достига едно или две. Ай, лягаме. Много сладки хамстери имаш. Това е майката. Ма ти го... Не, това е морско синче, ама ти го сега да снимаме И клип. добре, хора. Това ще е за краят на този видеоклип. На третата част. На втората. Това трябва да е втората. Ще си правим ли още клипове? Не, разбира се. И да, довиждане.